20-16, Асеновград. Почваме да ги правим пак. Влизаме в такт, пълен айляк. С модата сме в крак, сещаш ли се, брат? С джойнта в ръката, с рими в устата. Менят се времената, но такава е играта. Аз измислил съм лъжата и не спазвам правилата. Научен съм да вярвам само в съдбата. Щото в Асеновград махла, израснахме сини така. Каквото и да правим, ще стигнем до върха. В нашата игра случват се неща, доста по-различни от на малките деца. Двамата с радиста парзаляме по всяка писта. Хейтери и скейтери от световна ранглиста. Време е да влезеш в трака и да им покажеш как с скил и флоу ти ще ги размажеш. Влизам ся с скил и флоу, ще запишем тази песен, а като ни чуят ще си викат оу, богат ни речника. Римите са бол, ние завършваме образование пред майка те в мол. И така, който смята да ни пречи да го духа, сега ми искат автографи, а до вчера по мене плюха, какво си издухам? Аре бегай от тука, умръзна ми от помияри, ще ви бия шамари. И така, продължавам да говоря за живота допреди това. С BLG ще свиеме джойнта, защото така идва римата по-лесно на езика и мога на всеки отзад да му я натикам, като изляза на сцената. Моето име да викат, стигна до това ниво. Рано или късно нига, всички ще ме знаят и половината ще плюят, защото съм ги докоснал и нека да ме чуят. Всички, които ще ме плюете, да го духате, за вас и хейта ви не ми пука, бе. Наредете се на опашката, заника ми да целувате и едва ли не за вас грам не ме бе, ей. Влизам тук отново във втория куплет. Бързо става ясно с кой ще правиме дует. Умеем с късмет да продължаваме напред, но никога не ще нарушим нашият завет. От малък си мечтая аз да порасна и в нещо сериозно да се захласна. Не мина много време и интересът прерасна в мечта, която гоня, що целта ми е ясна. И ето ме отново, познали ме, точно така, аз съм Радо с BLG и още купем сите сме на това хоро. Ухото ще ти заглъкне, нищо продължай, брато, аз те през шалките, не ми трябва око. И сега през мика, аз минава през тази писта с микрофона и листа, ся ще дисна. Щото ника ми е радиста, хищни си ми ниска, аз съм мистър, ти си мистър. Питам те дали ме искаш, аз съм випстър, време е за микса. Идва от сърце и душа, когато пиша, затова през повечето време изключвам и не мисля. Водата, която пие е бистра, или поне така си мисля. Сега ти казвам скоро, мине пришите ти като твиста. Приключвам с финална рима тук на всички хейтери, правя им на пук, защото си себе си, не е някой друг. BLG минава след мен, аз бях до тук. И ето отново аз влизам отдолу с рими наново и всичко е готово. Това е дар слово и идва им много, пълним ушите им с музикално лово.